Девет ленти ще спорят за приза най-добър филм на кинофестивал Златната липа 2017. България влиза в конкурсната програма с филм на Кристина Грозева и Петър Вълчанов «Слава». Това е второ участие на режисьорския дует в конкурсната програма. През 2015 година филмът им «Урок» спечели голямата награда на фестивала. Историята, разказана в «Слава», отново е по действителен случай, вплетен умело в художествения сценарий на кинолентата. Кантонер намира милиони левове на влаковите релси и ги връща. Сръбският филм на Милош Радович «Дневникът на машинист» разказва странната история на 60-годишен машинист, който по време на кариерата си извършил 28 убийства на невинни хора. Дошъл е моментът семейният бизнес кавички да бъде поет от сина му, но това се оказва нелесна задача. Животът на Ана на режисьора Нино Басилия идва от Грузия. Ана е самотна майка, която работи на 3 дори 4 места, за да издържа сина си аутист в детски дом. Младата жена решава да потърси решение на проблемите си в САЩ, но за това и трябват скъпи билети и фалшива виза. «Слепота» е филма на полски режисьор Ришард Бугайски. Филмът показва мрачен епизод от живота на сталинисткия престъпник Юлия Бристегер, полковник от обществена сигурност. Прозвището и кървава луна говори само за себе си. По време на разпитите тя измъчва затворниците с изключителна жестокост. Дания влиза в конкурсната програма с филма на Томас Винтерберг «Комуната», който разказва едновременно с хумор и болка за опита на младо семейство да създаде и заживее в истинска комуна. «Колектор» на режисьора Алексей Красовски е тази годишното участие на Русия в Златната липа. В главната роля ще видим голямата звезда на руското кино Константин Хабенски, който влиза в кожата на най-добрия служител във фирма за събиране на дългове в Москва. Чешкият «Крадци на зелени коне» на режисьора Дан Влодарчик разказва за дълбоко пазени семейни тайни. Германия се представя с военната драма на Ед Еренберг «Чуй тишината». Естонската драма «Шпионинът и поетът» на режисьора Томас Хусар ни води през лабиринта на любовните отношения между агент от разузнаването и красива циганка, която се оказва руски шпионин. По традиция, журито на Златната липа ще присъди награди най-добър режисьор, най-добър актьор и най-добра актриса, а Съюзът на българските филмови дейци ще връчи своето специално отличие. Със сигурност, най-голям интерес отново ще предизвиква специалният гост на фестивала и наградата за цялостен принос в киното, която досега са получили Мария Статулова, Джан Карло Джанини, Васил Михайлов и Татьяна Лолова. Кой ще бъде носителят на статуетката «Златната липа» за 2017, ще разберем съвсем скоро.